Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Не сме се виждали от нова година, за много години да си кажем първо. Да, живот и здраве да има. Най-важното е да сме живи и здрави, политиката ще я оправят и други след нас. Кажете обаче, какво се случва в БСП? В БСП от една страна сякаш нищо не се случва, от друга страна обаче подмолно сякаш ври и кипи. Знаете, случват се доста неща в БСП. Но общо взето това са неща, които се случват вътре в партията. И мисля, че не е необходимо да се занимава цялото общество. Пък и надали това е дневния ред на обществото в този момент. Ние все пак изживяхме една болка. Това са загубите от два поредния избора. И съвсем нормално би трябвало да направим една много трезва оценка на дейността си не само през 2014 година, но аз мисля, че трябва да направим един преглед с 15-20 години назад. Защо? Защото общо взето хората, които бяха в БСП, са същите за тези 15-20 години. И няма нищо лошо. Учудвам се даже на дразновението на някои хора, които вярно толкова години устояха на социалистическите идеи, не се подведаха под нещо друго, но все пак са хора вече, които са на 70-80 години. И е нормално да има един плавен преход към младото поколение. И тук вече е големия проблем и голямото залъгване. Залъгване от страна на всички партии, аз мисля, че ние не правим изключение. Надали има партия, която да не излиза в своите програми с работа с младите хора, с нов прием, с осигуряването на работни места, възможност за реализация на младите хора. Замислях се, каква част от младите хора на Шумен, които завършиха своето си висше образование в чужбина, се върнаха и се устроиха в Шумен. И май ще бъдат единици, ако погледнем. Значи все пак ние не сме им осигурили нито възможност за реализация, нито сме им предоставили даже и такава възможност. Така е, те искат да се върнат в България, ако имат добър живот. И това не е дейност, която може да свърши една политическа формация в дадена община или даже в дадена област. Това е като цялостна политика на една партия. И лошото е, че хората загубиха доверие. И колкото да говорим сега, че ние сме с младите, ние не сме доказали това. Аз мисля, че постепенно, а може би в някои случаи не е толкова постепенно, а трябват радикални мерки в това отношение. Аз познавам някои млади хора, които се завърнаха от чужбина, има и такива, които са завършили и Кембридж. Реализираха се. Реализираха се, но в фирми, които не са държавни или общински. И най-вече не са български. И най-вече точно така не са български. Бяха оценени по достоинство, да. И нямаше нужда да ги преглеждат какви им са знанията, на колко години са. Те могат ли да се справят, назначиха ги на работа и са доволни в момента, че ги има тези млади хора. Имаше така и нерешение на правителството. Една част от младите хора, които завършват образование, определен процент да бъдат реализирани в държавните структури, в общински структури. Аз не го виждам в Шумен това. Да не говорим пък, че може би и в страната са много малко. Не искам да отправям и критики към ГЕРБ, защото те си имат собствена политика, но като гледам техните назначения, нямам нищо напротив, нали? Но все пак са пенсионирани военни. Но ГЕРБ в интерес на истината успява да привлече повече млади хора от БСП. Ами защото разочарованието, вероятно ли очакванията от страна към БСП са били по-големи
към, като партия от страна на младите хора, трябва да сменим малко политиката си. Аз затова залагам изключително много на младите хора. Знам, че поемам една задача, която е много трудна. Трудна е като цяло в партията, защото това обновяване се иска и от, и от структурите на партията в Шумен, но една част не мислят така. Една част, харесва им сегашното статукво. Ами не точно сегашното, но някак се харесва да управляват. Назад. Може и зад кулисно да бъде, но те са свикнали в продължение на всички тези години по някакъв си свой начин да управляват партията. Добре, господин Тодоров, обаче едва ли само липсата на млади хора обяснява състоянието на, на безвремие, на безпътие, в което се намира БСП. Защото да, се очакваше, че със смяната на лидера, като дойде Михаил Миков, и ще започнат едни процеси, поне да си говорите, поне да правите нещо, да търсите промяна. А вие сякаш още повече се потопихте някъде. Гледам, че общо взето, а между другото има сериозно недоволство сред вашите членове, срещу ръководството на партията, говоря националното и националните ви лица. Защото това, което виждат хората и това, което виждаме ние като зрители, е, че те доста добре си живеят като опозиция. Не знам, нали аз... Ами защо? Нормално си живеят, виждаме живот, преките нали? Репортажи в парламента, говорят си с ГЕРБ, обсъждат си закони. Даже не протестирате. Каква опозиция сте, като даже протестни декларации не внасят? Не, няма нищо лошо в това, че се говори. Като казвам говори, не говоря само вътре в между партиите. Говоря като говорени и вътре, и извън партията. Защото хората се объркват, защото станаха много говорителите в партията. И ми се струва, че тук по-скоро е някаква личностна изява, т.е. да докажем себе си. По-добре би било, ако това, което се казва, касае цялата партия, а не да изпъкват отделни личности. Не трябваше ли точно със смяната на председателя на партията тези вътрешни противоборства да се потушат? Не беше ли това една от целите, което се преследваше? Миков пое партията в изключително труден период. Поема я след две поредни загуби и още предни загуби. Освен това в един период, когато навлизаме в местни избори, които така са най-близко до хората и винаги стават такива движения вътре в всяка една партия. Колко тактично се изказвате сам? Ами, прегрупирания на силите. Мисля, че е така, нали? Има най-различни интереси. Специално и в БСП те ни спират включително и корпоративни интереси. Трябва да се редят листи за общински съветници, mm-hmm. да се издигат кандидати за кметове на общини. И всичко до това няма как... Започнаха ли вече тези неофициални процедури при вас? Да се редят листи? Не. Значи ние до края на март трябва да се проведе заседание на Конгреса. Там ще се разгледат няколко основни въпроса. Едното ще бъде вероятно за политическата обстановка и икономическото състояние. След това предполагам би било редно да имаме една визия на, ако щете, програма за подготовка за местните избори и вероятно ще има и някакви промени в оставане. Мисля, че с това заседание на Конгреса ще се даде символичния старт за подготовката и провеждането на местните избори. Предстои ни да направим анализи и оценки за дейността на общинските съветници, поименно за всеки, за кметските ръководства. Това са нормални неща. И при нас процедурата е ясна. Добре, знам, господин Тодоров, обаче... Знам, че голямо любопитство не само на журналисти, на голяма част от
гражданите, кои ще бъдат кандидатурите на отделните партии? Вие знаете, ние сме малък град, чува се какво се говори, какво се прави. Чува се, че от месеца насам някои така наречени бизнес кръгови, да не ги нарека нещо друго, се оглеждат за кметски кандидатури, търсят си лобита в бъдещия общински съвет. Така всичко се знае в нашия град и се чува кой какво прави. Да, вярно е. При нас процедурите са ясни, номинациите започват от основните партийни организации, след това отиваме на обсъждане в изпълнително бюро и общински съвет и накрая завършим с конференция. Сега ще дойдем пак до местната структура, обаче пак да ви попитам, за толкова месеца след смяната на властта в БСП, защо никой не се появи в Шумен? Вас са ви оставили тук да какво да правите, като матросовци, да браните последните останки на партията ли? Не мисля, че така. Бяха проведени регионални срещи на ръководството на партията с председателите на общинските съвети. Такава беше проведена и за Североизточния регион. Но не и в Шумен. И ми бяха определили Разград като център, тъй като... Ма господин Тодоров, според мен е нормално, ако аз стана нов председател на нещо, мога да стана председател на селска кооперация, ама е нормално, като стана нов председател, да отида да се запознае с хората, с които ще работя, нали така? Не беше ли според вас редно председателя да ми да се запознае поне в областните градове, 28 града са? Все щеше да намеря 28 дни до сега да се запознае с структурите. Може да има предвид и това и да се направи и тези срещи. Не мога да... Петилетни планове, така. Не, вижте, ние проведахме няколко съвещания в София и бих казал, че те се провеждат сега редовно, всеки месец с председателите на областните съвети на БСП с ръководството на партията, при което запознаваме каква е политическата обстановка и се вземат съответни решения. Вероятно и работата в Народното събрание е твърде динамична и това са все причини, нали, които могат вероятно да има недостиг на време от страна на председателя на партията, но аз мисля, че той ще намери време да... Ими дано да дойде по-скоро, защото хората, нали, казват, че все още не са си виждали председателя. Избори идва, че го видят. Да, може би следващите избори ще го видят. Вероятно са прави. Е, как да няма да се прави, като той не е идвал в Шумен, освен ако не съм го пропуснала, обаче не съм го пропуснала. Не става въпрос само за Шумен. Да. Да не отделяме, нали, да. Шумен, защото това пък ще означава и нещо друго, може би. Някакво отношение? Не. Аз наистина нямам предвид само Шумен, но понеже сега си говорим за шуменските членове на БСП и да си дойдем на думата, казват, че в София има два центъра на властта. Нали, Сергей Станишев си направил офис на центъра на София и там се е отцепил втори център на БСП, говоря за властта на БСП, да не спомислят колегите от ГЕРБ, че става въпрос нещо за тях. Обаче казват, че пък Шумен бил много по-напред в тази дейност, много така имаме какво да дадем на Позитано и в Шумен били най-малко пет центровите на властта в БСП. Така ли? Да, от вас да, го чувам. Даже ми ги преброиха така, къде се намират физически, къде се позиционират. Говорим за създаването и на различни клубове по интереси, говорим, че в БСП в самата партия има различни групи по интереси, да ги кажа. Всеки така смята, че всеки, който е бил някакъв общественик, смята, че разбира най-добре какво става в БСП и какво трябва да се направи в БСП. И въобще много вождове, малко индианци, да ви кажа. Нали така? Е, сега, ако се съгласите с мен, няма да звучи добре, но... Не става въпрос за това. Става въпрос, че значи за този период от време, ние от началото на годината до сега приехме още 40 членове на партията. Преди това в продължение на 15-20 дена бяхме приели пак 40, така че в разстояние на 2 месеца около 80-90 човека влязаха в партията и няма нищо чудно в това. Винаги, когато сме били в опозиция, ние сме правили по-сериозен прием в партията. Така че не намаляваме, а се увеличаваме. Други въпрос е, че да, вярно е, диктуват се най-различни интереси, но знаете ли, няма лошо в това, нека да се обсъжда.
Нека да се говорят вътре, в края на краищата, след това ще се направи едно заседание на Общинския съвет, ще се изнесат позициите и всичко това, което е. Най-важното, което трябва да отидем единни към изборите. Ако това, за което ви говорите, за 2, 3, 5, 6 центъра, ако ги има тези неща, да забравим, че можем да спечелим избори. Аз мисля, че ръководство на партията и в Шумен добре ги оценява тези неща. И ако има такива, аз не ги смятам много притеснителни, но достатъчно добре могат да се овладеят и да се разговаря с хората. Няма нищо лошо, между прочим, и с дискусионните клубове. И там е записано много добре в устава с какво точно трябва да се занимава дискусионните клуби, защото това е една форма за работа с гражданите, с тези, които са наши симпатизанти, с тези, които в себе си носят лявата идея, но по една или друга причина не искат да бъдат членове на партията. Аз не казвам, че има нещо лошо. Казвам, че това са структури, които така или иначе смятат, че са прави и че, пак повтарям, че те знаят най-добре как трябва да се оправи партията. И тогава как ще се обедините за изборите, като всеки има най-доброто решение. Дали тези дискусионни клубове ще изпълнят това, както е по устав, или е заложено нещо друго, а пък се прикрива под формата на дискусионен клуб. Какъв е отговор за вас на този въпрос? Кое от двете е вярното? Ами, вероятно и двете. Ще стане ясно на изборите. не може да се чака до изборите. Добре, казахте, в насипно състояние да ходиш на избори. Казахте, че има различни интереси тук в Шумен, които явно така са до някъде разнопосочни. До каква степен влияят тези интереси на вас като председател на партията в Шумен и изобщо до къде се съобразявате с тях? За мен е притеснително като факт. Не че се създават различни структури, от това няма нищо лошо, аз ви го обясних. Въпросът е друг, дали няма нещо прикрито, което ме тревожи и е нормално да ме разтревожи. Но по-важното е нещо друго. Ние тези въпроси ги обсъждахме на заседание и събрание с председателите на основните партийни организации. Те бяха абсолютно категорични и ясни, че трябва да се спазва устава. В никакъв случай не трябва да се позволява и да не се тръгва към разделение на партията, и те ще устояват тези си позиции. Това са все пак председателите на основните ни организации. За мен това е изключително важно. Тези председатели какво казват по въпроса за реформи и промяна в стила и нагласата на БСП? Вие преди нова година бяхте анонсирали още, че и тази тема ще бъде засегната на срещите и с младежките структури, и с организациите. Какво е мнението на редовите симпатизанти? На къде трябва да върви партията? И какво трябва да се промени най-важното? Мнението е, че сме в заспало състояние и трябва малко да се активизираме. И мисля, че това добре се усеща от хората. И крайно време е да си изясним нещата и да започнем с нашите инициативи и тези, които ще бъдат одобрени от хората. Между прочим, ние вече някои неща ги започнахме по отношение с младежкото обединение, участието им в провеждането на тези протестни акции, които бяха в Шумен. Предстои им и те се създадаха една школа. Първото заседание на школата на младите хора ще бъде в събота с интересни лектори. Впоследствие тя ще се развие в посока да не толкова отцветено партийно, колко да представлява интерес за младите хора, за да може да ги заинтригуваме и да участват в тези обсъждания и тези дискусии. Това е полезно. Казахте, че според мнението на симпатизантите БСП е заспала. Кой приспа БСП всъщност? Знаете ли? Бяхте доста по-активни преди 2-3-4 години, макар и тогава резултатите да не ви бяха от най-добрите възможно, но бяхте по-дейни във всяко дори отношение. Дори 2009-та след загубата, нали, на парламентарните избори, БСП изглеждаше по съвсем друг начин.
като опозиция, да, отколкото вече, сега. Вече аз пак ви казвам, 2015. Създава се впечатление, че на БСП, на хората, които са горе във властта, им е много удобно в тази роля на опозиция. Такова впечатление се създава. Не знам дали им е много удобно, но няма защо да... Никой не се чувства разтревожен или некомфортно. Не, така, може би така видимо изглежда, може би те искат да създадат и впечатление на по-голяма сигурност, но няма да се крими като Штрауса. Ние имаме 39-40 народни представители. Нямаме тази тежест в политическия живот. Друго е да имаш 50 или 70 народни представители. Разбира се, че тогава самочувствието ни ще бъде едно. Друго е в тази ситуация в момента, в която се намираме. Трябва да се го признаем и ясно, и то се вижда. То е... И тези народни представители, и те говорят на 30-40 езика. По националните телевизии шестват едни хора, които говорят съвсем различни неща. Не е добре това. Не е добре, разбира се. Не е добре и аз мисля, че очакванията към заседанието на Конгреса са големи и очакват, и по-важното е, тези очаквания да бъдат в добра насока и да бъдат удовлетворени, а не да последва разочарование. Mm-hmm. Кажете, какво мислят шуменските членове на БСП за евентуално общо явяване на изборите с АБВ? Миков казва категорично не, други обаче говорят защо не, да. Или заемат неутрална позиция, изчаквателно. И там мненията сигурно ще бъдат различни. Колкото не са членовете, толкова мнения ще има. Но въпросът е друг. Аз не мога да кажа в момента каква е позицията на ръководството на партията, мога да изразя моята позиция, защото не сме го обсъждали. Да, затова питам за мнението на шуменските. И нас не предстои първо да проведем този разговор и да изразим позицията си. Но когато говорим за съвместни листи, примерно с АБВ, ние имаме една коалиционна формула в момента, това е БСП Лява България. Ако тръгнем на някаква друга коалиционна форма, при всички положения, ще трябва за това да уведомим до сегашните си коалиционни партньори, защото това е правилното в политиката. Едното, което е. Когато говорим за АБВ или въобще за коалиция, в края на краища това, освен политика, е ценност. И следващото, което е устояване на социални възможности. Поне на този етап АБВ е участник в едно дясноцентристко правителство. Аз не виждам как бихме могли в момента да се коалираме или да излезем с общи листи. Имам в политиката много неща, които просто няма как да ги направиш да се случат. Освен това, по-скоро си мисля, че това беше едно заиграване, което пак ще доведе до това, до едно разколебаване на нашите партийни членове и симпатизанти и пак наново едно лутане какво става, за кого ще гласуваме и какво ще правим. Тоест, пред вас това е опит от АБВ да изтеглят още една част от вашите симпатизанти за изборите. Самото участие в това правителство мисля, че носи негативи. И това беше за мен един техен ход. Но мисля, че не е толкова сериално осъществено. Но не смятате ли, че самото присъствие на президента Първанов, който е поне до преди година, когато се създаде АБВ, беше така една доста откоряваща се личност за социалистите и до някъде и до може да се каже даже с присъствието. Разбира се, аз това не го отричам, но същевременно трябва и той е факт, че най-големият удар, който е нанесен на БСП през всичките тези години, е след реализацията на проекта АБВ. И това си е така. А има ли БСП резистентни сили, за да се опълчи, образно казано, на тези удари, които представляват действията на АБВ според нас?
Сега да не се връщаме пак на, на това колко годишна партия и как сме оцелявали през всичките години и в много по-тежки ситуации. БСП ще има, ще излезе от, и от сегашното състояние, в което е в момента. Политиката е такова нещо и трябва да свикваме с него. Има и поражение, има и подем. И както се казва, не е важно колко пъти ще паднеш, важно е колко пъти ще станеш. Да можеш всеки път да се изправяш. Ами да, така е. Добре, но пак говорим за местните избори. Да речем, че нали, има логика в това всеки да си играе със собствена листа за общински съветници. Но там нататък ще решавате в местния парламент, нали, дали ще сте съюзници или ще копирате модела на големия парламент. Обаче в гласуването за кмет, така или иначе, кмета е един на града. Въпросът е дали ще бъде ляв или ще бъде десен. Там... Значи аз започнах с листите. Листите означават общински съветници. Да. Съвсем различно е погледнато към мажоритарният вот за кмет. Там могат да се водят разговори и преговори с много политически сили, но вероятно това ще бъде на балотаж. Поне аз така си мисля. А защото, примерно, се чуха, нали, примерно за Перник ли, сега да не сбъркам, направо дадаха заявка да играят с общ кандидат на АБВ и БСП за кандидат за кмет. Тоест има такива предложения за определени градове от сега. Възможно е. Възможно е това да го, да го има. Аз мисля, че най-чистата форма е на, на първия етап всяка партия да се излезе с собствения кандидат. А после каквото сега покажа на балотажа? Не точно каквото сега покажа. Ще покажа това, което сме успели да направим преди датата на изборите. А вече обсъждат ли се имена за кандидат за кмет от БСП? Не, така, не сме стигнали. Широк списък имате ли вече подготвен? Не сме стигнали до, до обсъждане на конкретни. Те БСП имат кмет. Въпросът е дали той ще се кандидатира за нов мандат. Но в момента не стои въпроса за кмет, защото го имаме действащия кмет. Аз мисля, че вероятно организациите ще посочат най-малко 4-5 имена. Това, ако господин Костов не се кандидатира за нов мандат? Не става въпрос само за това. Ние сме дали възможност на партийните организации да си кажат своята воля. Но тук има един друг момент, който не трябва да го избягваме. Аз мисля и ние задължително ще го направим. Ако искаме да разберем какво е настроението на хората и коя ни е печелившата кандидатура, при всички положения трябва да се направят проучвания, социологически проучвания на настроенията на, на хората. Няма как да си мислим, че виждате ли, ни два мандата управляваме общината и всичко при нас е окей и влизаме да вземаме трети мандат. Да, ние ще отидем да се борим на трети, за трети мандат, но ще трябва да си направим добра равносметка и да видим какво точно хората търсят и искат. Вие все пак като председател на организацията, който нали, се среща с хора, имате ли поне някаква представа какво искат хората? Има, разбира се. Имам и затова ви казвам, че вероятно ще излязат около 4-5 кандидатури. А според вас кой би бил успешният профил на кандидата за кмет на социалистите в Шумен? Аз мисля, че до момента имам и успешен... Това говорим при, за кандидатура, нали? Ако... Не, казваме го профила и направен. Ако говорим за профила. Добре. Кога трябва според вас да се направят тия проучвания и продължавам въпроса, не е ли вече време да започнете да се готвите за избори, значи да правите проучвания, да, да ходите по какво беше гори и паланки... Не. Ако чакате на последния месец преди предизборната кампания... Не чакаме, смятам, че това трябва да стане май-юни месец, трябва да се направят проучванията, за да усетим какво са настроението на хората. Каже юни е късно, до май месец трябва да го направим, за да може да отреагираме според това, което ще ни покажат проучванията. Ако проучванията ви покажат, че хората примерно харесват
Давам го като пример, защото е имало в миналото такива ситуации. Хората харесват някаква личност публична, която познават или която по някаква причина, нали, са забелязали. Дори някой местен протестър или каквото и да е. Хората го харесват, вашите хора го харесват и го отбелязват в анкетата, че това за тях е така добър, разпознаваем човек и че биха гласували за него. Защо обаче ви такива хора не ги включвате във вашите листи? Само защото не са членове на БСП? Или поради какво? Не можете да им намерите място от вашите кандидати? Не, точно това. Ние имаме и гражданска квота, която сме си спазвали, нали? И в общинския ни съвет има и общински съветници, които не са членове на БСП. И в момента те са няколко също. Но, знаете ли, тези избори за общинските съветници ще бъдат много тежки. Защо така? Има много кандидати. Не до кандидатите. Въпросът е до там, във връзка с новия изборен закон. И ако един общински съветник примерно се избира с 7-800 гласа, според изборния кодекс, този от общинските съветници, който има 10% от гласовете, а това означава 70-80 гласа, той може да изпреваря тези, които са преди него и да отиде на втора позиция или пък даже и на първа. Аз сериозно се притеснявам, че няма нищо лошо в мажоритарния вод, но да не се превърне така, че всеки да работи за себе си, а пък листата е аз от сега мога да ви прогнозирам, че точно така ще стане. И при вас, както и във всички други партии, има хора, които умеят добре да организират, дали в лош или в добър контекст, но така или иначе могат да мобилизират гласове по някакъв начин. Не, ще има голяма доза изненада в тези избори, специално за общинските съветници. И наистина всеки ще работи за себе си. Но това пък би трябвало да бъде така доста по-сериозен мотив на вие като ръководство да направите по-сериозна цетка, така да го кажем, на кандидатите, които ще влязат в листата, да поставите по-достойни, по-разпознаваеми хора, нали, да не са 3-4, образно казано, пълнеши останалите, нали, реалните кандидати. И другото. До сега играеше това, че трябва да бъдеш в челните места на листа, именно, за да ти гарантирано това, че ще бъдеш общински съветник. Ама сега въпросът ще бъде просто да бъдеш в листата. Пък може да бъдеш и на 41-о място. Другото е партийна дисциплина. Има партии, които този проблем не го допускат. Не знам по какъв начин успяват, ама обменят опит. Ама оказа се, че и те не успяват много с партийната си дисциплина. Говорим и за ДПС, говорим и за ГЕРБ. И там имаше доста изнати. Ние имаме тук случай даже и в Шумен. Да. Говоря за изварените парламентарни избори. Да, то навсякъде няма 100% успеваемост, така да го кажем. Но няма, но пак казвам, това трябва да ви е мотив да работите за това най-качествените хора да попаднат в листата. А за мен, да речем, за депутати, този принцип наистина показва известна мажоритарност. Обаче, когато става въпрос за общински съветници, според мен изобщо не сработва това. Вие сам казахте цифрите. При положение, че с 700 гласа се избира един съветник, и аз ако се напъна сега, да се ще изкарам 100 гласа, за да изместя, нали, първия в листата. Да, така е, вярно. Не, това просто е, става въпрос за много ниска летва. То, всеки човек, който плати или събере познати, или се направи по-атрактивна кампания, всеки човек може да я прескочи. Тоест, то изобщо няма нужда тогава от партийно нареждане на листата. Обезсмисля се въобще ролята на партиите. Ще гледаме какво ще стане. Нямам си понятие какво ще решат партиите в парламента, дали ще оставят същият изборен кодекс. Това, което така, да обявяват 41 места в общинския съвет и всеки, който може да си направи кампания, да влиза вътре, и това е. За сега поне не са дали някаква заявка партиите, че ще променят изборния кодекс. Очакване голям панаир. И ще отидем по този начин. Казано на съвсем директно. Усещате ли някакви подводни течения в тази връзка в самото БСП, нали, с тази нагласа, като се тръгва на избори, че
всеки и последния може да стане и първи. 41 кандидати водят 41 кампании. Нещо такова от сега. И нещо такова може да стане. А не трябва ли и младите от вашата партия, младежкото обединение, така по-сериозно да се вземат с задачата да докарат някой глас за вашата партия? Сякаш последните месеци са доста пасивни като цяло. Нали, вие казахте, че сега предприемат някаква инициатива, но сякаш от доста време няма невестни кост от тях. Защо така се получава? То е характерно за всички партии. Но вижте сега, нормално е партиите, които са във властта, те се наблюдават и са на вниманието на обществото, нали, в момента. И нормално, нали, повечето от изявите да бъдат от тяхна страна. Други въпрос е ние как се представяме като опозиция. Аз мисля, че малко позакъсняхме с това да се определим като каква опозиция. То е ясно като каква, но по отношение на вземането на някои твърде важни решения в Народното събрание. Но вижте, с толкова народни представители това може да се направи. Няма как да бъде нещо по-различно. Добре, значи разбираме, че в края на март заседанието на Конгреса започва активната подготовка на БСП за местните избори. Да, така е. Добре. Благодаря, господин Тодоров. Аз след предаването ще ви кажа 5-те центъра на властта. Добре, благодаря. Това беше Тодор Тодоров, председател на областното и общинското ръководство на БСП в Шумен.